So, we are still on the Struma motorway, and now we will see how the improvement of the Luleå motorway is going on. You are crazy. You are crazy. You are crazy. No, I'm not crazy. Crazy, crazy. For sure, I'm not crazy. Казва се, you are a liar. Добре, you are liar. Това ме изправя се. Да. Като сигурно не знае за какво става въпрос. Не знам за какво става въпрос. Учил ли си английски? Да. Година. Значи горе да отреди имаш някаква бегла представа. Половин година съм учил. Мале? Научих само един път колко. Знаеш, един път какво направихме? Отидехме до края на магистралата. Тогава бехме с Данчо и с не знам... Това са ми го разбрали. Записвам се. Моля ти са, бе! Искам да ми по-голема има по косата, бе! Ей, има и странични. Ради. Тази коса, затова ли гледахме ми коса? Има после ще ти кажа. Тогава идвахме до тук да пикаме ли? Така. Какво се промени? Е, тук сме. Не, тук бе, Данчо! Абе, ти ми обясняй къде е. Сега какво ще... Айде да видиш там как е направено, не знам за какво ти е да снимаш. Тя сигурно се чувства какво стана. Да. Аз не съм луд. Генът ми е такъв. Това са аварийни такива. Аварийните ленти. Мали, тук е много як асфалта. Това е новото вече. Ама искам сега да видиш новото, как има дупки. Това да ти покажа, защото ти си мислиш, че правят нещо. Не сега да видиш там като стъпваме, това да видиш веднага има дупка. Там е още стари асфалт. Вече са познали къде. Тук много яко е. Вече е готово, значи. Вече може да се кара. Ай, утре Бойко Борисов може да дойде да отреже лентата, да открие това. Да отреже лентата. Той нали след това прави. Айде, Ради, снимаш. Снима? Браво. Ти имаш сложи ли отпред ръката? Тия мостове, ама те всичко беше разтастало там. Даже сега ще направим цел кръг. Направим цел кръг да видиш как има дупки. Гледай, това е новия автобан, човек. Да, бе, гледам. Може има част да видя този път. So here you can see the new Luleå motorway. Али е Люлин и The new long bridges and so on. Тук какво има лента ли е? Ради сте, бе. Намерено го кажа. Снимам, бе!